Дечица, хайде, закуската е готова. Вау! Колко красива кухня имате. Тони Лело. Ти пък сега. Ма каква закуска бе, майко? Той вече е станало време за брънч. Хайде, направила съм ви по една бланширана морска звезда с киноа. Майко, казвала съм ти, че не обичам морски звезди да ям. Писнало ми е. Още по-малко бланширана. Тони Лело, ти нали морска звезда обичаш? Ядеш. В смисъл бланширана. Не знам. Филия с лютеница нямате ли? Никога не сме имали. Иначе, близко до това имаме гаспачо. Майко, ма то от вчера това гаспачо. Що ми иска нещо по-простичко, не можеш ли да му забъркаш един сингапурски ориз? Или дал махани? Не. Аз ще ям морска звезда. С кимоно. Киноа. Да, аз пък киноа. Иначе сол имате ли? Разбира се. Хималайска или келтска?